Можете ли да кажете някои думи за поликистозните яйченици, тъй като мисля, че и те са често срещан проблем? Да, поликистозните яйчници, особено при жени с наднормено тегло, са доста голям проблем. Това са млади момичета, които имат и повишено окосмяване и наднормено тегло. Те също са обект на наблюдение от двама лекари, акушер-гинеколог и ендокринолог. В зависимост от желанията на тези пациенти, ние пристъпваме към едно или друго лечение, т.е. те желаят ли в момента да забременяват или напротив нямат сега такива намерения. Тогава си правиме едно общо решение за техния проблем, но при тях проблема е, че те имат много яйцеклетки, но в малко пространство. И реално дори при една стимулация от примерно 15 яйцеклетки, доста голяма част от тях не са в добро качество. Това е проблема при поликистозните яйчници. Но има и жени с ниско телесно тегло, които също имат поликистозни яйчници. Те са доста резистентни и на медикаменти, т.е. не отговарят на стимулациите. И при тях наистина подходът трябва да е мултидисциплинарен. Специфичен, предполагам, персонален, нали така? Персонален, да. За да се види има ли някъде другаде в организма отклонение на това, дето ви казах, надбъбрек, щитовидна жлеза, хипофиза, за да може да се направи един баланс при тези пациенти. Те са колкото лесни за работа, толкова и трудни, защото те в повечето случаи забременяват много бързо, но има и случаи, в които отнема доста време, точно заради това, че ние се сблъскваме с проблема много яйцеклетки, но некачествени.